Здравейте, приятели, аз съм Петко, а вие слушате Рацио Уикли, седмичният подкаст на Рацио за най-интересното от света на науката за изминалата седмица. Записваме на 6 юни, днес сме тук с доктор Никола Кереков. Никола, всеки път ще го правя, приятелю, знам, че кринжа ще ти е неприятно, но уви, добре, така ще се случва. Хората са тук заради тебе най-вече, Никола. А ние сме тук заради вас, приятели, онези от нас, които, онези от вас, всъщност, които правят този подкаст възможен, нашите спомоществователи, които даряват в сайта patreon.com/RACIOBG. Но и, разбира се, благодарение на нашите партньори. Днес наш партньор в този епизод е компанията Мелан. Вече сте чували от тях, за тях, тъй като сме работили заедно неведнъж. Те винаги подкрепят това, което правим. Та, Мелан са софтуерна българска компания, които са част от Кинкарта с офиси в София, Велико Търново, Скопие и Прищина. Екип от над 300 свежи, можещи и нахучиви девелопери, Никола, с огромен опит в уеб и мобилните технологии. Работят с последните софтуерни технологии, интригуващи компании от цял свят. Никола, може да видиш и ти, даже ако се интересуваш как се развива компанията сега и какви са отворените им позиции в техния сайт. Ще видите линк в описанието, приятели. Цъкнете. Искрено се надявам да си запазят офиса в Прищина. Дано, да. Стига, за още дълго време. Стига, страшна работа, значи. No fear mongering. Добре, ами това е, приятели, ако искате да подкрепите нас, подкрепете и нашите партньори. Благодарности на Мелан. Никола, днес ще си говорим за, отново, както ти обичаш да казваш, единственски турлогювеч от научни новини. Типично наш стил. А така, откъде предлагаш да започнем, Никола? От космоса. Айде. Поне на 100 км от повърхността на Земята. Mm-hmm. И всъщност там се случи наскоро, не знам доколко можем да го определим като значимо, но значимо събитие, хората си падат много по рекорди и такъв беше постигнат в космоса на 29 май тази година, съвсем наскоро, малко преди форума ни, с излитането на новата китайска мисия Шанжу-16, която донесе трима нови китайски астронавти или тайконавти, зависимо от това кой термин ви е по-симпатичен. Та тези трима китайски астронавти се присъединиха към още доста човешки същества, които в този момент са били в земна орбита. Общо 17 на брой човека в земна орбита, което е много... То си е футболен мач, това, да. Ами, по същество, да. Нали? Да. Смисъл, искрено се надяваме тези рекорди да продължават да падат и от няколко човека да започнем да имаме десетки, а в последствие стотици, дори хиляди хора в космоса. Сега, конкретно, както казахме, Шанжу 16 донесе трима нови астронавта, които се присъединиха към тримата други от предишната мисия, Шанжу 15, които вече пребиваваха доста време на Тиангон станцията, като те са там от ноември 2022 и съответно предишният екипаж се приземи малко по-късно след постигането на този рекорд, мисля, че по-малко от ден по-късно се върнаха на Земята с помощта на тяхната капсула. Иначе, освен тези 6 китайци, имаше още 11 човека на Международната космическа станция, сред които 3 руснаци, 3 американски астронавти от НАСА, забележи, един астронавт от Обединените арабски емирства, който носи култовото име Султан Ал-Неади, който звучи като някакъв герой от такава персийска приказка. Но освен тях, на борда на Международната космическа станция имаше и още 4 гости. Четиримата гости бяха част от AX-2, мисията на компанията Axion. Това са 4 частни астронавта, които се върнаха, отпътуваха на 30 май и малко по-късно се върнаха и те на Земята след около един месец престой на Международната космическа станция, където извършиха редица експерименти и други такива важни неща, които си бяха планирали. Тепърва ще виждаме резултатите от тях в идните месеци. И в крайна сметка, след тази рокада, едни хора се качват, други слизат. В крайна сметка, буквално няколко дни след постигането на рекорда, в крайна сметка в космоса останаха 10 човека. Предишният рекорд за най-много хора в ниска земна орбита беше 14 души, септември 2021, които като отново 4 човека бяха плод на частно сътрудничество между SpaceX и един
твой любим милиардер Джаред, ох как му беше името. Аз обичам всички милиардери. Джаред, забравих му името, но както и да е този човека с ушите, извинявам се. Сме факт, че казва Джаред е достатъчно. Inspiration 4 се казваше мисията тогава. Сегашният рекорд освен това включва и 600-ният човек в космоса. Вече 600 човешки същества са летели в космоса. Точно така. 600-ният човек всъщност е била саудитката Раянах Барнави, която е част от AX2 мисията и е всъщност и първата саудитска жена в космоса. Това ще се го чувам за първ път. Това си е новина. Нали? Те деца вика наскоро им дадаха да шофират, пък сега ето, вече е в космоса. Браво. Виждаш ли? Иначе рекордът за най-много хора пък в космоса също беше поставен наскоро. Сега, каква е разликата? Най-много хора в космоса, най-много хора в земна орбита. Нали, сещаш се, едните са за кратко пребиваващи в космоса. Вече мисля, че се усещаш на къде бия. Нали? Точно така. Значи най-много хора в космоса беше постигнат няколко дни по-рано на 25 май, когато за около 5 минути имаше 20 човека в космоса. Тогава мисията на Virgin Galactic, която включваше 6 човека, 2 човека екипаж, 2 пилота и 4 туриста изведе на така 80 и няколко километра височина. Даже според някои дефиниции за космоса дори не са излезли в космоса. И освен тях имало 3 на китайската станция и 11 на Международната космическа станция, общо 20 човека. Сега тук усещам, че нещо пропускаш, Петко. Знам, че много обичаш компанията Virgin и на Ричард Брансън. Спомняш си какво се случи съвсем наскоро? Фалит. Фалираха. И какво става след фалит? Активите на една компания се разпродават. Така. Кой мислиш, че облажи тази цялата ситуация? Елън Мъск. Не. Компанията се нарича Rocket Lab и те изкупиха активите на Virgin Galactic, като придобиха оборудването и екипите. И всъщност интересното е, че двете компании са регистрирани на адрес, който се намира през няколко улици в Калифорния. Да, така че пренасенето поне няма да отнеме много средства, няма да има нужда от много камиони и много курсове. Иначе от Rocket Lab обявиха, че планират доразвиване на идеята им и доразвиване на концепцията за космически туризъм, като планират скоро да изпратят първият такъв космически туристически автобус с 10 човека, не 4, както до сега. Така че ще бъде малко по-тъпкано на следващата подобна мисия. Иначе от 2000-та година насам, всъщност човечеството имало постоянно свои емисари, свои представители в космоса, като това се случва веднага след отиването на първият екипаж, първият реален редовен екипаж на Международната космическа станция. От тогава винаги в космоса имало хора. Но тази година за пръв път ударихме един такъв майлстон, в който всъщност не знам дали правилно ги преброиха, но и в момента Китай има най-много броеното население в космоса, нали така? Ако имат 6 човека китайци, така, там 3 руснаци, 3 американци, те 3 се върнаха. Така, да. 3 се върнаха, 3 са останали, така че има паритет пак. 3 американци, 3 руснаци и 3 китайци. Да. Окей. Да, значи не е точна проекция на това какво се случва на Земята, макар че на Земята вече знаем, че Китай не е най-многодолюдната нация. И един човек от Обединените арабски емирства. Дали това ще бъде и разпределението на силите в бъдеще? Не знам. Любопитен въпрос. Не знам, зависи какво ще се случи с руснаците, Никола, да. Нали? Ама да видим. Добре, Никола, с теб преди доста време разгледахме една новина, разгледахме една интересна мисия, японска мисия на апарата Хакуто R. Тогава какво се случи, Никола, с тази мисия? Видяхме ни много тъжни лица на японци, тъжни япончета. Тъй като всъщност тази мисия, която изглеждаше доста обещаваща, много интересна, всъщност претърпя провал. Точно така. Въпреки, ето тук, нея виждаме сега за онези от вас, които са в тубата, виждаме разплаканото лице на, предполагам, някои от главните инженери, които работят по проекта. Мисля, че този е главният им технически директор. Както виждаш, и всичките от екипите гледат буквално на заето. Да. Знаеш, че в Япония самата култура на
извършване на каквато и да е работа е свързана с чувство, много високо чувство за дълг и много, много, високо, много висока лична ангажираност на екипите, и те това наистина го приемат като, като личен провал, буквално и като държавен такъв. Много надежди се възлагаха на тази мисия да се превърне в първата част на мисия с успешно кацане на Луната. Всичко изглеждаше сякаш наистина това ще се случи за пръв път. Обаче, в крайна сметка нещата не се получиха и апаратът се разби. Опитът за кацане беше предаван на живо. Апаратът, освен приземяемият апарат, който беше оборудван с редица научни експерименти и инструменти, имаше на борда и два лунохода, които също се очакваха с нетърпение да започнат да изследват повърхността на Луната и да изтестват нови методи за придвижване по Риголита. Какво се случи обаче? Всъщност ние не виждахме реални кадри от мисията, виждахме по-скоро една симулация, и в рамките на симулацията в долния ъгъл вървеше един брояч, който отброяваше колко остават до кацането, и когато броячът стигна до 0, всички екипите бяха все още много щастливи, очакваха потвърждение на кацането. Такова обаче не пристигна. Не пристигна и 5 минути след това, което даде много сериозни заявки, че мисията е претърпяла някаква тежка авария. По-късно се разбра, че и мисията се е разбила. Сега радиолюбителите са следяли с огромен интерес какво се случва от мисията, като следят сигналите, които идват от сондата. И това, което те са засекли, е, че апаратът е започнал активно да се забавя с приближаването си до лунната повърхност и се е задържал всъщност на определена височина над лунната повърхност, след което обаче е започнал рязко свободно падане и в последствие орбиталният апарат на НАСА, Lunar Reconnaissance, показва кадри с появата на нов кратер и отломки около него, които показват ясно каква е била съдбата на апарата. И лобното му място. Разбил се, според данните на радиолюбителите, с около 500 км в час. Ау. Се е блъснал в лунната повърхност. Той е на сол. Ами да, доста се е разпраскал. Всъщност той самото кратерче, което е направил, е много малко, защото просто се е разфърчал във всички посоки, има отломки навсякъде. На 21 май обаче от компанията iSpace пуснаха официалния доклад какво точно се е случило, и за инцидента те винят какво може да е, разбира се, софтуерен проблем. Проблемите тук на Земята продължават да бъдат и проблеми в космоса. Значи не знам що продължават, що не е разчитат на добрата стара механика. Просто... И да научат, някакъв хамстер вътре да управлява. Точно така. В смисъл, това би било наистина... Едно гълъбче насочва, нали, там цък-цък-цък. Да, според мен би се справило чудесно. Между другото, гълъбите имат невероятна способност, с висока разделителна способност да разпознават обекти със зрението. Точно така, да. Аз това не си го изплюх от никъде. Ми от една стара книжка си я спомням, в която се правени експерименти с гълъби в глава на ракета, които да насочват ракетата към целта. Аз съм гледал разни изследвания, които трябва да кълват разни изображения върху телевизионен екран и се справят много по-добре и по-бързо от хора. Да. Катастрофата се дължи, забележи, на конфликт между данните от няколко сензора, които са навигационни сензори, определящи позицията на апарата в пространството. Сега такива има множество сензори на борда на всеки космически апарат, особено на приземяемите апарати. Някои от тях са, например, акселерометри, които изчисляват колко бързо се движиш. Има също така радарни алтиметри, които пък показват колко си високо спрямо повърхността и колко бързо се спускаш, колко бързо се приближаваш към тази повърхност. Сега, случая става дума за автономен апарат. Той не е управляван от Земята, ами трябва да се управлява от предварително зададена програма и от компютър на борда. По време на захода апаратът явно е преминал неочаквано над много дълбок кратер, като съответно данните, които се получават от радарния алтиметър, са се променили рязко с 3 км. Което... че колко е дълбок този кратер, 4 км? Дълбокичък е бил доста. Wow. Ами всъщност той бил, кратера, като се блъсне някакъв предмет, обикновено стените, страничните се надигат нагоре, да. Средата се изкопава, в средата се образува още едно мини такова възвишение. Да. Така, това е обикновено формата на кратерите вследствие на някакво попадение на някакъв астероид или космически обект. Сега, обаче,
как навигационния компютър е интерпретирал тези данни. Ами всъщност тази рязка промяна той е интерпретирал като грешка и решил, че край сензорът е повреден и затова е, какво е решил да направи? Тотално да игнорира данните от радарният алтиметър. Следствие на което той вече въобще няма реална представа за това на каква височина се намира апарата спрямо повърхността на Луната. И какво се е случило? Той като няма такива данни е започнал да разчита изцяло на данните, които са му предварително зададени. Разни карти за топологията на лунната повърхност, височината на полета, които има от другите инструменти, като например доплерови датчици, жироскопи и така нататък. И в крайна сметка, това, което е смятал апарата, е, че повърхността на лунната повърхност е на 5 км по-високо, отколкото е в действителност. Вследствие на което апаратът е извършил едно прекрасно кацане там, където е смятал, че е повърхността. Всъщност той се е задържал апарата на тази височина, на около 5 км над лунната повърхност и е очаквал така да си кацне. Да си кацне, а съответно датчиците в краката му да засекат напрежението от контакта с повърхността, за да знае край, свърших всичко успешно, да може да върне доклад на мисията, за че мисията е била успешна. Обаче такова не е достигнало. Той е продължил да използва огромно количество гориво, за да държи апарата на тези 5 км. Горивото е свършило, след което апарата е започнал да се търкаля. И в крайна сметка се е разбил в повърхността. Защо не са хванали проблема? Това са японци, за Бога. Нали? В смисъл, как се е случило това? Ами, разследването, което са направили от страна на компанията, е показало, че причината за това е, че в последния момент, няколко седмици преди самата мисия, екипите са сменили мястото за кацане. Реално те са нямали време да направят необходимите симулации там. Те са правили множество симулации на кацания на няколко различни кандидат места за кацания. Провели са многократно тези симулации, за да видят какви проблеми възникват в тях и съответно да коригират алгоритъма и така нататък. Но точно по тази траектория нищо не е предвиждано, не е направена симулацията и изобщо не се е предвиждало да се мине на този дълбок кратер. Отново от маркетинга са пушвали да се случи нещата по-бързо. Нещо, някаква причина е наложила смяна на мястото на кацане, не се знае, но това е най-вероятната причина. Сега, нали, всичко това звучи сякаш единичен случай, лош късмет, но всъщност не е. И предишни мисии са се натъквали на подобни софтуерни проблеми. Най-близката мисия с подобен софтуерен проблем е мисията Скиапарели на Европейската космическа агенция, която включва приземям апарат, който трябваше да се приземи на Марс. Не знам дали си го спомняш. Това, което се случва с този апарат, е, че при снижаването на височината си, поради някаква причина, е започнал да се върти повече от очакваното, та даже в един момент се обърнал и наобратно за кратко. Обаче това много объркало компютъра и той получавал някакви абсурдни данни от всички данничи, от всички сензори и затова в крайна сметка той, прекалкулирайки общата информация от тези датчици, игнорирайки тази информация, която достига от датчиците, които дават абсурдни резултати заради въртенето, а те всъщност са ги давали правилно, той е стигнал до извода, че не просто не се намира във въздуха, не просто, че не е кацнал, ами че се намира под земята. Под земята? Да. Така, получил е данни, че се намира на стойност минус. Аха. На височина минус еди колко си метра и затова той е решил, опа, ами аз трябваше малко по-рано да се освободя от парашута. Освободил се от парашута и апарата се е разбил скоропостижно в марсианската повърхност. Абе, много глупав този софтуер. Ами, замисли се, смисъл, това пък ясно ни показва и докъде сме с изкуствения интелект. Нали, понеже това е доста актуална тема в момента и наистина изкуственият интелект се развива експоненциално. Нали, днес сме на едно място, утре може да сме на супер далече, но тези резултати показват, че все още поне изкуственият интелект не е чак толкова интелект, колкото му се дава надежда. Да, защото, нали, сега, сигурно ще го тривиализирам излишно, обаче всеки един човек, трениран пилот, който е в подобен кораб, само ще погледне през прозореца и ще му стане ясно какво се случва. Но има предвид, че в крайна сметка космическите мисии винаги работят с много по-стар софтуер.
много по-стар, отколкото в момента има разработен на Земята, тъй като софтуера и изобщо всички части на една мисия се дефинират години преди мисията да стане реалност. Години преди самия апарат да бъде разработен, да. Ти имаш вече дефинирано какво ще бъде използвано, каква система, какъв процесор, кой ще е бордовия компютър и така нататък. Така че със сигурност, ако използваме възможностите на съвременните изкуствени интелекти, може би биха се справили по-добре. Иначе още два примера ще дам за разбивания следствие на софтуерни проблеми и те вече са съвсем сходни на Hakuto-R. Ставаше дума за два опита за кацане на Луната. Единият е на Индийската космическа агенция с техният апарат Викрам, който получи софтуерен проблем буквално секунди преди контакта си с лунната повърхност и не успя. За да е най-гадно. За да е най-гадно. Разби се бавно. Ето, това е. Разби се бавно, нали, тежко приземяване, да го наречем, с разпиляване на парчета наоколо. Другата такава мисия пък отново е частна. Тя е на израелска компания. Тя се наричаше Берешит, ако си спомняш. Тя, мисля, че точно преди Викрам се разби. При тях пък софтуерен проблем наложил необходимостта компютъра да бъде рестартиран. Обаче по време на рестартирането на компютъра двигателите не могат да работят. И бам. Не мога повярвам колко милиони, стотици милиони, дори милиарди. Да, за някакви, пак отново казвам, поне привидно тривиални проблеми. Ама е, това ясно демонстрира какви са огромните предизвикателства в космоса. В смисъл, ти имаш една супер сложна система, която се състои от множество сложни компоненти и буквално един от тях. Най-малкото нещо, дори не физически компонент, софтуера да не ти проработи правилно, всичко останало да работи перфектно и край. Да, от едно нещо. Така че трябва да се научим, в космоса няма място за good enough, се нарича. Горе-долу добре. Отново казвам го за хиляден път. В космоса всички трябва да са перфекционисти. Да, не знам за хиляден път го казвам сигурно, но може да приземиш луноход през ранните 60-те години без сложен софтуер и без няколко добавени десетки милиона компонента. Не съм сигурен просто доколко то предполагам е необходимост. Едва ли го правят от фетишизъм, нали, да се осложняват системите, но не знам, струва ми се, гледайки отстрани, че би могло и с по-прости методи да се случи това или греша. Сигурно греша, естествено, че греша. Имало е доста провали. Нека не забравяме, ние се концентрираме само върху успешните мисии, които са извършили 60-те, 70-те, 80-те и в последствие няколко и 90-те години. Да. Обаче, докато се научат, изключително много провали имало. А в последствие един дълъг период, в който Луната не беше под никаква форма интерес за нито една от тези космически сили, една от които даже се разпадна през това време, загуби се необходимият инженерен капацитет и потенциал и всичко това отново след това трябваше да бъде изградено наново. Да. Прав си. Добре. Хубаво. Еми, до тук бяхме с темата за космос. Там си говорим за провали, сега ще почнем си говорим за успехи, Никола. Mm-hmm. Имаме нова ваксина срещу какво? Срещу един много интересен вирус. Който отново става дума за респираторен вирус, подобен на COVID, подобен на тривиалния грип и на всички видове настинки. Това е респираторно-синцитиалният вирус. И наистина първата ваксина срещу този вирус беше одобрена наскоро. Респираторно-синцитиалният вирус е един от над 200 различни вируси. А това на български има ли си именце? Или... Така се нарича, респираторно-синцитиален вирус. Един от над 200 вируса, които причиняват това, което ние наричаме настинка. Всъщност, настинката е така, сбор от симптоми, които са на множество различни инфекции, включително и бактериални. В интерес на истината. И бактериални инфекции могат да причиняват същите симптоми, които са свързани с зачервяване на гърлото, треска, възпаление на сливиците, кашлица, болки в гърлото, осложнения в ушите и така нататък. Но това не е... Това опасен вирус ли е? Опасен вирус е всъщност, макар че до момента е доста често игнориран. Всъщност на 3 май беше обявено първата такава ваксина, че е одобрена от американския орган, регулаторен орган, FDA,
като ваксината е одобрена за хора над 60 години. Забележи, тъй като въпросният вирус е най-опасен за тази възрастова група, като причинява много тежки осложнения при тях и много често дори е причина за, за тежки пневмонии или, или други осложнения, които причиняват смъртта на възрастните хора. Хората над 60-70 години, при тях пневмонията е една от водещите причини за смърт. Така че те трябва доста да се пазят. Особено пък тези, които имат и някакви придружаващи заболявания, като например някои хронични заболявания, емфизем и ХОПС, нали, хронично обструктивна белодробна болест, при тях още по-тежко протича, като 14 000 възрастни хора, или общо смисъл, не само възрастни, но общо 14 000 човека умират на година само в САЩ. И този вирус е причина и за десетки хиляди хоспитализации. Сигурно засяга и малки деца под и около една година. Всички останали го прекарваме като типичен вирус. Нали? Мъжете по-тежко. Сега, ваксината се нарича Arexvi и е плод на усилията на фармацевтичната компания GSK, като според данните, които са получени вследствие на множеството клинични изпитвания, които са направили, тя защитава от развитие на заболяване, на заболяване в долните дихателни пътища и тя е насочена към всъщност ваксината насочва имунният отговор срещу един от белтъците на вируса, който осъществява всъщност финалния стадий на заразяването. Това е навлизането на генетичния материал на вируса в човешките клетки. Този протеин се нарича F протеин. Протеин. Сега, това наистина е много сериозно откритие, много сериозно постижение, защото такава ваксина се замисля от много години. Десетки години, Петко. 60 години продължават усилията да се разработи ваксина срещу респираторно-синцитиалния вирус, като изследователите са срещали с редица трудности. Един от основните, от които е, че повечето ваксини предлагат форма на протеините, които използват, които не се разпознават добре от имунната система. Съответно, ваксината не е достатъчно имуногенна и в крайна сметка няма необходимия, не се получава необходимия силен имунен отговор. Но има и обратния случай, като през 60-те години при клинично изпитване с използване на инактивирана ваксина, това означава вирусът е убит предварително и се вкарва вътре в организма. Той не може да се реплицира, защото е убит, най-често с помощта на такива химически агенти, но при използване, при провеждането на това клинично изпитване, две деца умират. Две деца умират и 80% от участниците влизат в болница. What? Да, за съжаление, това е пример за един такъв провал на клинично изпитване, който е неочакван, с неочаквано тежки последствия. Никой не е очаквал подобно нещо да се случи, което е довело до отказ на много фармацевтични компании да се занимават с разработване на подобна ваксина и съответно отнело още 20 години след това, само за да измислят по какъв начин да направят ваксината да е едновременно имуногенна и безопасна. И сега, какво са направили различно от GSK? Те са разработили така нареченият Fusion гликопротеин. Това означава, че те, освен протеиновата част, за която казахме, този F-протеин, те са го привързали към едно парче въглехидрат, което прави цялата молекула по-имуногенна, но едновременно с това не е достатъчно имуногенна, че да е опасна, като съответно те са вкарали информацията, която кодира едновременно протеина и мястото за свързване на въпросния гликопротеин, който впоследствие клетката си го модифицира и си го поставя, са го вкарали в информационна РНК. Т.е. те са използвали ваксина, подобна на тези, които знаем за COVID. Че е новата използвали са новата технология, разбира се. След което са тествали въпросната ваксина на 25 000 доброволци, половината от които са получили ваксина, другата половина плацебо, както си се прави в нормалните плацебо контролирани клинични изпитания. И съответно това, което са установили, като са анализирали резултатите, че при хората над 60 години въпросната ваксина намалява значително риска от развитие на инфекция в долните дихателни пътища, т.е. бронхити и пневмонии, с 82,6% и е намалява риска от тежко протичане на заболяване с 94%. Това са страхотни цифри, човече. Страхотни цифри, наистина. Като от компанията очакват при допълнителния анализ на данните да получат разрешение и одобрение за
приложение на ваксината и при по-ниска, при по-млади хора между 50 и 60 години, както и очакват одобрение от други държави, включително и от тези от Европейския съюз. ЕМА е тук регулаторният орган или Европейската агенция по лекарствата. Също така, обаче, в същия момент другите компании, които са ни добре познати от разработката на ваксините на COVID, основните играчи, Pfizer и Moderna, не спят. И те в същия момент очакват одобрение на техни разработки срещу респираторно-синцитиалния вирус. Той изведнъж се е превърнал в много гореща тема и обект на конкуренция между фармацевтичните компании, коя ще разработи най-добрия продукт, като конкретно мисля, че една от ваксините на Pfizer е кандидатства за да бъде прилагана за бременни хора, за бременни жени, като целта им и поне предварителните резултати показват, че тя намалява вероятността от тежко заболяване при новородените с 81,8%. Както си спомняш, казахме, че освен, че протича тежко при възрастни хора, протича тежко и при малки деца под и около една година. И всъщност това е една много гореща тема във ваксинологията през последните години. Така наречените ваксини при бременни хора, при бременни жени, чиято цел е да се поставят точно в периода, в който майката прехвърля най-много антитела на новородените, които в началото на живота си почти нямат активна имунна система. Та в първите 6 месеца бебето се защитава почти изцяло с антителата, които получава от майката от бременността през пътната връв и в последствие още антитела, които получава пък през кърмата на майката. Поради което е доста важно, нали, естественото кърмене да се извършва по този начин. В случая те добиват имунитет по кой от двата начина? В смисъл, в кой период го си бие ваксината? Ами късна бременност? В късна бременност, разбира се. В последния триместър се прехвърлят най-много антитела. Има си точно определен, той ще се знае, точно определен период, така че може много добре да се синхронизира, съответно ваксината да бъде направена там по такъв начин, че пикът на антитела на антитялов отговор при майката да е точно тогава, когато и най-много антитела се прехвърлят. А принципно значи ли това, че ако в този последен триместър всъщност майката заболее от някакво заболяване и се възстанови съвсем нормално, детето също има антитела? Абсолютно. Доста по-малко предразположено е да развие същото заболяване. Найс. Ех, тая природа. То има смисъл. Нали? Целта е майката с... Тя живее в средата, в която бебето ще се роди и съответно тя по този начин служи като един своеобразен радар за бебето с какви неприятели ще се среща в бъдеще. Да. Супер, добре. Ами, Никола, следващата новина е брутал нещо. Дори не знам откъде започна. Просто ще ти дам думата, човече, но много яко това. Разкажи. Ами, наскоро учени обявиха, че ще се проведе и той даже се проведе вече най-големият криминален експеримент, който включва поставяне на тела в десетки куфери, които биват оставени на открито. Сега това цялото нещо почва да звучи много като психарска работа, нали? Но това е нещо, на което криминалисти се натъкват много често. Тоест, доста често престъпници, хора, които убиват други хора, използват, за да скрият телата, куфери. И каква е причината за това? Защо? Ами, оказва се, че макар, нали, да е популярно и в книги, и романи, и филми, много често, нали, убиеца се опитва или да зарови, или да изгори тялото, за да се отърве от него, за да се отърве от всички доказателства, които могат в последствие да послужат в съда срещу него. Всъщност, най-често убийците са импулсивни убийци, т.е. те не го планират толкова пространно и затова в последствие им се налага да измислят бързо решение за това къде да скрият тялото в последната минута. И куфарите са нещо, което има в почти всеки дом, дори да го няма, те са много евтини, много лесни са за да бъдат намерени, събират, големите куфари събират всъщност цяло човешко тяло и освен това са с колелца, издържат на тежки товари и съответно много улесняват пренасянето на труповете. Извинявам се, че говоря така хладнокръвно по темата, много тя обидно, е ужасна, нека не забравяме, че съвсем наскоро, преди колко време беше, около година и половина или две вече станаха случая с този мъж, който беше докладвал, че жена му е изчезнала.
О, Никола, това се случва всяка... Това се случва през две седмици. И се оказва в последствие, че я намериха в един куфар, да, захвърлена там в някаква безлюдна ливада край Перник, къде беше, аз не си спомням вече. Извинявам се, ако говоря глупости. Идеята, освен всички тези качества на куфарите, които споменахме, те имат едно доста важно предимство пред всички останали методи, и това е, че те крият и миризмата на трупа, която може да издаде мястото, където е захвърлен той. И затова те доста добре скриват и престъплението. Криминалистите ги наричат среда с лимитиран достъп. Причина за това е факта, че те забавят разграждането, индуцирано най-вече от насекоми. Мисля, ние сме свикнали да си представяме, че бактериите разграждат. Всъщност в природата организмите работят в колаборация, за да се отървят от мъртвата материя. В противен случай много бързо природата ще се зарине с трупове, които, да, ще доведат до поява на множество заболявания и така нататък. Както знаеш, има организми, които цялата им роля са профитна и маршоядна. Нали? Цялата им роля е свързана точно с ликвидиране на останките от тела на други организми. И сега много е интересно, че има специална професия, която се нарича криминален ентомолог. Та криминалните ентомолози са хората, които се занимават с изследване на видовете трупоядни насекоми. 100% в България има минус 3 такива. Интересно е, наистина нямам представа. В смисъл, България патолози не достигат, пък ама ли... Ти познаваш медицински ентомолог, в интерес, да, на истината, Огнян Миков, да, е такъв, да, с него сме имали две лекции, едната за комари, другата за кърлежите. Предполагам, че може би има криминални ентомолози, ако няма такива специалисти, то със сигурност някои от другите криминолози са се специализирали по една или друга причина в тази сфера. Иначе криминалните ентомолози, както казах, занимават се с изследване на видовия състав, количеството, правят растежни криви за това за колко време, какви популации на какви насекоми растат, за да изследват всъщност естествените стъпки в процеса на разграждане на един труп, които много помагат при разследването на тежки престъпления и убийства. Сега, те могат буквално да използват вида насекомо и количеството намножено насекомо в един труп, нали, ларвите, които се намират в него, за да преценят момента на смъртта, както и това дали жертвата е движена след смъртта си от престъпника и дали как се е придвижвал самия престъпник, наличието на наркотици и други медикаменти в кръвта на жертвата и така нататък. Сега, трупните насекоми основно са ларви на мухи. Имали сме две лекции с Ерика Макалистър. Както, да, кажеш, както си спомняш и в двете лекции, тя много специално наблегна на тяхната съществена роля за отърваване както от изпражнения, така и от трупове в екосистемата. Сега те имат мухите, които се хранят с подобни неща, имат много силно развито обоняние, за да засекат лесно миризмата на разграждащо се месо, която идва от бактериите. Т.е. бактериите са първите, които се започват да разграждат трупа, започват да отделят миризми, летливи съединения, които пък мухите, бръмбари и други животни засичат. Долавят, да. И започват, идват и снасят яйца. Сега, ако трупът е оставен на земята, те го намират много бързо и го колонизират буквално няколко часа след смъртта. Няколко часа след това се засичат яйца в рани или открити части от тялото. Обаче куфара лимитира достъпа на насекомите. И всъщност е доста малко изследвано какво точно се случва, каква е динамиката на разложение на трупа, когато той е поставен в такава среда в куфар. И всъщност учените са извършили два полеви експеримента за разграждане на тяло в куфар, които са извършени в Великобритания и Австралия. Общо 70 куфара са използвани. Може да видиш колко прекрасни такива слънчеви куфари са използвали в... можеш да опишеш даже какво виждаш, Петко. Това са Hello Kitty куфърчета, май. Да, поне с този вайб са такива. Според мен най-голяма стъпка са им направили за тия куфари, когато са се опитвали да си фъднат проекта, съответно. Аз не искам да финансират проекта. Не искам да знам какво има в тия куфърчета, защото гледайки снимката и подозирам. Сега ще разбереш. Във всеки куфър, всъщност, той съдържа мъртво родено прасенце. За да се симулира мъртвото тяло. Надявам се, никой не го слуша това в 9 сутринта. Остават си и контроли на повърхността, т.е. трупове на мъртви прасенца се оставят на повърхността в близост до куфарите и навсякъде се поставят датчици за температура, влажност и количество дъжд, който пада на съответното място. Експериментите са проведени в края на 2022 година и резултатите бяха обявени тази година на криминологична конференция, както и на научна статия, към която ще оставим специално линкове за хората, които се интересуват от темата
сайта, да, ако искат да прочитат повече и повече детайли. Интересното, какво са установили, че въпреки началното забавене на достъпа на насекомите, в рамките на около месец криминалистите са забелязали купчени яйца на мухи около циповете на куфарите. Освен това... Цял месец? Около месец има отнело, за да мухите да се... Подсипа. Да, да се ориентират, да почнат да излизат достатъчно летливи съединения. Учените и следователите са отваряли куфарите на равни интервали, имали са достатъчно куфари за целта, за да установят на различни етапи какви ларви, какви животни се заселват вътре. И също те са установили ларви на мухи и на бръмбари, като най-вероятно това, което те са установили, че те са най-концентрирани близо до циповете. Така че това е мястото, откъдето те навлизат, за да почнат да разлагат тялото. Някои от по-древните видове мухи дори са успели да влязат между зъбовете на циповете, в смисъл муха-муха, и вътре да си снесат яйцата на по-надълбоко, така че те са привилегировани заради размера си, са можели да влязат между ципа. Но интересното е, че след метаморфозата, нали, защото тези организми, както и пръмбарите, така и мухите, имат непряко развитие, т.е. те се развиват като ларви, тези такива бели червеобразни същества, които сме свикнали да виждаме насам натам, и когато попаднем на старо месо някъде захвърлено, сме ги виждали всички. Ларви. Интересното е, че след като се нахранят и завършат развитието, те се превръщат във възрастен организъм. Но възрастните няма как да излязат от куфарите. И затова вътре куфарите са били пълни с трупове на възрастни насекоми. И това според учените е много полезно, тъй като наличието и вида на тези насекоми може много да помогне, за да се разкрият повече детайли за самото престъпление, а пък токсикологичният анализ на екзоскелета им може да даде информация за това какви вещества са им били давани, дали са били упоявани жертвите и така нататък, тъй като те, ядейки от трупа, може да абсорбират част от тези съединения. По известните пък растежни криви, т.е. промяната на количеството на насекоми с времето, учените могат да разберат и сезона, в който е било извършено престъплението и съответно е било оставено тялото, тъй като насекомите се развиват доста по-бавно през студените месеци и съответно доста по-бързо през летните. Като всичко това може да даде много повече данни за престъпленията и много да събере повече важни доказателства за уличаването на съответния престъпник. Изводите от това злокобно изследване, което продължава все пак да бъде научно такова, е, че все по-малко пътища за бягство има пред убийците. Нека напомним, че след въвеждането и на ДНК технологиите съвсем още по-трудно е да прикриеш самоличността си, когато убиеш някой или извършиш някакво по-тежко престъпление. Но за мен доста по-важният извод от това е, че Петко, от насекомите няма бягане даже и след смъртта. Не знам как да продължа. Нито обичам насекоми, нито си падам по смъртта, приятел. Записваме рано сутрин, предполагам хората го слушат рано сутрин в трамвая. Ларви, умрели прасенца, смърти насекоми, приятели. Това получихте вие за закуска тази сутрин. Да, да. За съжаление, не всичко е розово в живота, но всичко трябва да бъде и може да бъде приложен научния метод, за да бъде разяснено повече. Както виждаш, тук има и доста позитиви. Точно така. Да. В крайна сметка, търсенето на справедливост, Никола, е в основата на всичко. Нали? В крайна сметка, да. Добре. На малко по-забавни теми, on a higher note, както се казва. Фокуси при животни, Никола. Защо, за Бога, се опитваме да правим фокуси на животните? Падал ли си по фокуси? Обожавам фокуси. Кой не обича фокуси? Пен енд Телър са ми любимите си остават. А промени ли се нещо в теб след излизането на тази мода, преди около 10-20 години? На фокусите ли? В която множество артисти направиха кариера в разобличаването на това как работят фокусите. Категорично, между това, аз не случайно споменах Пен и Телър, тъй като те, ако фокусниците или илюзионистите, може да ги разделиш на две основни групи, онези, които според мен не заслужават уважение, даже напротив, трябва да бъдат замерени с нещо, онези, които твърдят, че правят истинска магия. И истинските илюзионисти, които през цялото време ясно, нали, дават да се разбере, че това, което правят, е трик, че те всъщност си играят с сетивата на хората, а не че чупят законите на физиката. Именно такива бяха, например, Пен енд Телър, спомня си, имаха едно
Страхотно шоу по HBO, мисля, че вървеше, каже се, Penn & Teller's Bullshit. Не знам дали си го гледал това. Не, не съм. Реално там разобличаваха всякакви форми на, нали, от карти Таро през антивакс, през какво ли не. Те създадаха в мене един малък, все още млад, скептичен, крайно скептичен радикал. Но да, основното нещо, което те отправяха като послание, беше именно това. В смисъл, кое е по-вероятно, да се щупят законите на физиката или това, че просто ние ви мамим. Така че според мен илюзионизма като изкуство, освен че е изключително забавно, нали, всеки път си, добре бе, да му се не види, гледам супер внимателно, не мога разбера как го правиш това. Нали, освен че е супер забавно, действително възпитава и един здравословен скептицизъм и критичност към света. Но това наистина отскоро, след буквално столетия, вероятно да, и хилядолетия. Мамене на хората. Да. Мамене на хората и стриктно опазване на тайните, по които тези трикове биват правени, за да се възползват от така недостатъците на човешката нервна система и специално на способността на мозъка да анализира информацията от сетивата. Сега обаче, в последните години нова тенденция завзема така, научните среди, всъщност фокусите са били използвани за изследване на точно начина, по който работят сетивата при човек и как работи него, вниманието на хората, как съответно ти можеш да ги заблудиш и така нататък. Но последните години фокуси започнаха да се правят и на животни и се оказа, че е много сериозно нещо и е много интересно при изследване на поведението на животни. И конкретно от университета в Кембридж от години прилагат фокуси върху различни животни, за да гледат как те реагират на илюзии и заблуди. И имат изключително интересни и много любопитни резултати. Но първо, какво е условието, за да се получи един фокус? Значи учените ги обединяват в три основни неща, които са необходими, за да може един фокус, един трик да работи. Първото е, съответно, ти или някое животно трябва да го види съответния трик. Трябва да имаш зрение. След това трябва да го разбереш точно какво се е случило и да го запомниш. И третото е да имаш някакви очаквания към крайния резултат, за да може в крайна сметка това да позволи на фокусника или иллюзиониста да размине твоите очаквания и ти да се изненадаш. Да. Сега, учените са използвали множество различни трикове, но при последния експеримент те са използвали трикове с чашка и топка или пък най-различни други трикове, но един от триковете, които са използвали при този последен експеримент, за който си говорихме, е така наречения French Drop. Не знам как е на български, затова го казвам на английски. French Drop или френско скриване, френски трик, можем да го наречем. Това представлява фокус, при който при който се наблюдава изчезващ предмет при прехвърлянето му от едната в другата ръка. Да, класическа постановка. Класическа постановка, един от най-простите, най-често използвани от илюзионистите от всякакви варианти е този French Drop. Сега, конкретно учените са тествали фокуси върху птици, върху сойки. Mm-hmm. Сойките са от семейство грамзи. Тях сигурно е трудно ги излъжаш, те с това зрение. Интересното е, че сойките се връзват на някои трикове, нали, демонстрират проява, че са изненадани, но конкретно на French Drop-а не се връзват никога. Ха. И сега учените се опитват да разберат защо. Оказва се, че ключова част от този трик е прехвърлянето на обекта между палеца и показалеца на едната и на другата ръка. А при което, нали, палеца на едната ръка освобождава обекта преди другата да го хване, и всъщност другата хваща въздуха, предмета пада и се скрива и всъщност човека показва празната си ръка, в която няма нищо, а ти си очаквал вътре да има дадения предмет. Сега, това нещо не се вижда от хората. В смисъл, хората го правят много сръчно, достатъчно бързо, предмета пада в момент, в който другата ръка крие и така нататък. Не се вижда. Обаче, оказва се, че за да се получи, животното трябва да има разбиране за това как работят срещу положно работещи пръсти. Тоест, животното трябва да има необходимата анатомия, за да има необходимите очаквания и за да се върже на съответният експеримент. Когато някакъв трик, някакъв фокус се прави с ръка, направена да изглежда като крило, сойките се връзват. В смисъл, заблуждават се. Обаче, когато хората използват срещу положените си пръсти и палци,
никога не се връзват. И учените според тях това се дължи, нали, такъв е фокуса в Range Drop, за който споменахме, според тях се дължи на факта, че просто сойките не могат да разберат как работи срещу положените пръсти, защото никога не са имали. Това е демонстрация на връзката между съзнание, между мозъчна дейност и тяло. По много любопитен така начин. Така наречения embodiment. И сега учените, нали, очевидно, за да разрешат това, трябва да проведат допълнителни изследвания, за да са сигурни дали тази хипотеза е правилна, и затова те са решили да го тестват и на други животни, които имат срещу положен пръст или които нямат, за да видят как работи. И всъщност те са го тествали на маймуни. И оказва се, че мармозетките, които нямат срещу положено разположени пръсти, са точно като сойките. И те не се връзват на този фокус. Обаче пък капуцините и други маймуни, които имат срещу положени пръсти, при тях илюзията винаги работи. Е, гати. Да, и това е страхотна демонстрация и разкрива много интересни ефекти за ограничението на съзнанието и, както казахме, за връзката между мозъка и анатомията на тялото, да, че е необходимо, в смисъл, ти да имаш висцерално усещане за това как работи нещо, за да може някой да те заблуди, когато го направи да изглежда, че работи по друг начин. Но сега, казвайки го на глас, това звучи много логично в крайна сметка. Много логично, но както виждаш, са нужни експерименти и то доста, да, стрикни такива, за да бъде доказано. Ще ми се, аз не знам дали Жоро успял да открие дали съществува видео на това нещо, но иска ми се да видя как изглежда сойка, която е изненадана. Нали, така, какво стана? Нали, да. Така, ето го. Да, имаме видео. Гледай ти. Имаме ли видео? Добре, да, в момента наблюдаваме една сойка, която седи и следи палците, и тя трябва да си избира в коя ръка се намира нещото, което трябва да вземе. Зрънце, клава, там е. И какво става сега? Винаги го намира. Както винаги виждеш, намира. Винаги намира. Никакъв шанс, да. Е, гати. Винаги е права. Страхотно нещо. Страхотно нещо. Ами добре, това беше, Никола, предлагам. Последната ни новина за деня. Хареса ли ти Рацио форума, Никола? Супер беше. Беше много вълнуващо. Запознахме се с много интересни хора. Повечето ни гостуват за пръв път. Имахме, разбира се, и резиденти като Матио Коп, който обаче успя да развие своята нова тема. Имаше страхотни предложения за неща за четене, техни книги. Така че мисля, че беше страхотно изживяване. Първият ни опит да направим тематичен форум, изцяло посветен на биологията, като даже си партнирахме и с Природоучния музей. Някои хора, които са имали неблагоразумието да се озовят в центъра в деня преди форума, може би са наблюдавали ужасяващи сцени на хора, носещи лъвове и мечки. Това бяхме ние. Да, това бяхме ние. В един пазарджишки микробус, между другото. Истината беше супер забавно, да. Особено си спомням, като излизахме с мечката, попаднахме на група японски или китайски туристи, не можах да преценя. Те бяха, просто бяха потресени. Бяха потресени, да. Беше... Пищяха, ходиха се снимат с нас. Особено животните ги носихме с муцуната напред. Представям си как е, ходиш си като турист и изведнъж срещу тебе се отваря паста на една огромна кафява мечка. Да, цялото изживяване наистина си струваше. Може би това е удобен момент да споменем, че всичко това се случи благодарение на доброволци, на хора, които дали са ни чули по подкаста или са били на наше издание наживо, са се заинтересували от това, което правим, и са се озовали накрая с бобър в ръката, примерно. Например. За да носят неща. Аз лично носих вълка наляво надясно и не знам как ръката ми винаги попадаше на задника му, Никола. Заклявам се, смисъл, толкова вълк под опашката не съм пипал толкова, колкото ти през беше, тези два дни. И освен това беше особен фен на бобъра. Да, бобъра беше отвратителен. Към него. Смисъл, необикновено грозен гризач, според мен. Гризач сега? Как да не е гризач? Може ли да е гризач? Гризач, разбира се, бобъра. Не е ли най-големия? Възможно е да е гризач. Абсолютно е гризач. Така да, но от Природоучния музей бяха изключително щедри до безразсъдство, бих казал. Аз не знам дали друг музей по света би позволил нещо подобно да се случи. Така сме им благодарни за доверието. Но всичко това го казвам. И защо го казвам, Никола? Защото
Следващия ни форум предстои на 11 ноември. Билетите вече са в продажба, така че който от вас е бил на форума и иска да получи още една така хубава доза адреналин, кажи някой друг нейротрансмитер, допамин, прочее, всичко, което се случва там. Всичко е един хубав коктейл от неща. Да. Може да заповядай на форума на ни на 11. Малко по-късно ще почваме да обявяваме какво сме ви планирали и за есенното ни издание, но билетите са вече на лице. А тези, които са го пропуснали, поради една или друга причина, били сте на много интересно събитие, или на тимбилдинг, или на бордгейм, или на каквото и да е друго, което поради някаква причина ви е отделило от това невероятно събитие, все пак може да гледате, може да достъпите записите от това събитие, които ще бъдат налични в следващите седмица, две най-много, да, така че има дигитален билет, който все още е наличен, може да си го напазарувате и да зарадвате семейството си с, например, на вечеря да им пуснете нещо забавно, като, например, лекцията за поведение на динозаврите. Точно така, точно така. И освен това, Петко, извинявай, че те прекъснах, любопитно би ни било пък на тези от вас, които бяхте, какво ви е харесало, какво не ви е харесало, всичко, което ви е направило впечатление, ще ни бъде безкрайно полезно, за да разберем ние, за да получим обратна връзка от вас, за да можем да правим нещата все по-добре с следващите години и следващите издания на форума. Всичко, което ви е направило впечатление, подразнило или накефило, споделете го с нас, ще се изкефим. Точно така, точно така. Обратната връзка ни е важна. Иначе, темата за изкуствен интелект вероятно вълнува всички вас. На 20 юни сме ви подготвили едно много хубаво събитие, отново свързано с AI. Кръстили сме го Денят на страшния код. Уха, да, наредили сме си една страхотна палитра от фантастични хора, които да ни говорят Денят по темата. Денят на страшния код, просто си представям как една гигантска клавиатура закрива слънцето. Така постепенно. Точно така. Но да, смисъл, страхотни хора, които разбират много от темата. Христо Томов, експерт по машинно обучение, партньор и съосновател на DreamX, е там. Небезизвестният Никола Толечки, лингвист, експерт по данни и част от екипа на FactCheckBG. Фантастично човешко същество. Константин Василев, един страхотен програмист, с който също сме правили събития и чието цветя откраднахме по време на форума за изложбата. Тук да, Кив, благодарности, да не сме ти убили фикусите, приятелю. Така че събитието е на 20 юни в Топлоцентрала. На ново място този път. Да пробваме и там как е. И там да пробваме как е, да. За опасностите, предизвикателствата и потенциалните ползи от изкуствения интелект и за това какво ни предстои. 20 юни, Топлоцентрала, купете си билети от сега. И вече не изпроводях, благодарности на вас, хората, които ни слушат, които разказват за нас, които ни даряват по някое левче в сайта patreon.bg, patreon.com/RACIOBG. А, така. Миналия път Шадова ще да ни убие, така че сме ли, го казали грешно. Грешно ли го казахме? Или... Ете, хората вече си знаят, предполагам. Моля да ни простите. Или на RACIO.BG/support. Или на RACIO.BG/support. Да, там може да. По-лесно е, да, не знам, що всеки път си чупя устата. Окей, да, и разбира се, на последно място, всъщност на първо място, благодарности на нашите партньори от Мелан. Да ви припомня, Мелан от 2022 година станаха част от групата на Кинкарта, която е международна компания с над 2000 професионалисти, отговорни за дигитална трансформация на бизнеси от цял свят. Имат си офиси в София, Търново, Скопие, Прищина, над 300 свежи, можещи, находчиви девелопери с огромен опит в уеб и мобилните технологии. А за да видите какви са отворените им позиции, може да отидете на техния уебсайт. Линк може да намерите в описанието. Това беше всичко от нас за днес. Благодаря ви, приятели. Благодаря на Жоро, който ни издържа и не заспа на пулта и през цялото време ни дебнеше, за да пусне някое друго клипче или изображение, което хората, които ни гледат в YouTube, могат да видят. Сега ще го заваряме с лига по брадичката, сигурно съм, че спи. Никога Жоро не спи. Жорка, благодаря ти много. На тебе също, Явор Пачовски, нашия тон режисьор. И... който заспива вечер с нашите гласове. Не се сещам за по-мъчително нещо от точно това. Яворе, оценяваме го. По-мъчително нещо, Никола, веднага мога да ти кажа е... Не, няма да го кажа, човече. Да си говори човек директно с теб. Обичам те, Никола. Благодаря ти за днешното издание и благодаря и на вас, приятели. Чао!